И в крайна сметка сега кой на кого прости? Ти на Кралев и Благо или Кралев и Благо на теб? С Кралев въобще не сме се чували вече, след като приключи всичко. Не му се сърда, по-скоро ме така разочароваме. Виолета? Да. О, мене ще ме е страх от нея. Има ли някой, който е заел сърцето ти? Еми... А, така. Защо толкова се самобичуваш, не разбирам. Здравейте, скъпи мои! Вие отново гледате подкаста След игрите. При мен днес на гости е едно много слънчево момиче, което дава вид на нежно същество, но стъпили на арената става истински звяр. Казвам добре дошла на Крамарска. Добре, заварва. Много ми е приятно да и съм на мен. Тук. Малко рано. Малко, даже прекалено рано. Да. Няма да крия, определено ти симпатизирах много. Съжалявам и аз, че си толкова рано при мен на гости. Ти даде определено така една много силна заявка, още с визитката си. Да. Човек, който е преминал през много и който се е справил с много трудности в живота си. Да, определено се показа, че си силен човек. Да, благодаря. Еми, обаче вътре в игрите ми беше малко по-сложно. Наистина имаше неща, които просто не ги очаквах. Не ми се бяха случвали до сега. И така, малко кривичко. Какво смяташ сега, като се гледаш отстрани? Дали всъщност успя да покажеш себе си в пълния си потенциал или играта те хвана неподготвена? Със сигурност можех да покажа много повече и дори така съм леко разочарована. Очаквах да стигна по-напред. Въобще не очаквах да се развият по този начин нещата. А за социалната игра просто не съм за там явно, не знам. А за нея беше ли подготвена? Мислиш ли предварително, че ще се включиш в тези стратегическите игри на тигравания, така да се каже? Не, със сигурност не исках да се включвам в никакви надигравания и такива неща. Аз отидох главно за битките. Знаех, че на битките ще се представя добре и със социалната игра леко исках да я пропусна, обаче тя никой не изпуска явно. Това е твърде наивно, според мен, да си мислиш, че можеш да пропуснеш социалната игра, особено в шести сезон. Mm-hmm. Гледала ли си предишните сезони? Да, гледала съм ги от трети сезон. И тук, в крайна сметка, трябва да знаеш, че това е един много сериозен компонент от цялостното представяне на участниците. Да. Но, уви, стратегиите, може би, или липсата на такива до някаква степен те отведоха до това да ми гостуваш днес. Да. И тези постоянни ротации тук-там малко ти усложняват социалната игра, особено в шести сезон. Вече е много по-жестоко, отколкото в попредните, което още повече ме объркваше. Загуби ли се в играта в някакъв момент? Еми, в някакъв момент, може би да. Наистина, просто сякаш не бях на себе си в някакви моменти. Имах периоди, в които се чувствах много зле. Така, чисто психически, но като отивах всеки път на арената и просто забравях всичко. Това беше за теб спасението. Да, нямах търпение. Наистина, стъпали на арената, просто много добре се чувствах. Кое мислиш, че е по-разочароващо? Да отпаднеш от битка или да отпаднеш от съвет? От съвет със сигурност. Въобще не съм си представила, че ще отпадна от съвет. Беше ми много трудно изобщо да го приема, че по този начин ще отпадна. Исках просто да е от битка. Някак си по-достойно. Поне да знам, че съм загубила от някой, който е наистина по-добър от мен. А така някак си без нищо, без никакъв избор. Попадна малко в коалиционните стратегии там на хората, които останаха от блатото всъщност, но и номинационния глас беше решаващия, така да се каже. Имаше ли момент, в който ти вече, прекарвайки толкова време на блатото, да искаш да си тръгнеш? Когато падна от кръста, до там ли наистина ти стигнаха целите или не можеш повече да продължиш чисто емоционално? Със сигурност знаех, че след няколко дни има битка. Щеше да издържа така още. И аз постоянно си казвах, ох, не знам как ще издържа, обаче
само си повтарях, не знам, и се издържах. Със сигурност нямаше така толкова лесно да се откажа, но като паднах от кръста, го приех като загуба. Наистина много, много гадно ми стана. Не съм свикнала въобще да губа и просто ми беше много гадно. И тогава даже имах един разговор с Димитър и му казах всъщност да гласува за мен. Защо? Защото се чувствах все едно, как да го опиша точно, може би, че най-много заслужавам да си тръгна в този момент, защото аз наистина ги чувствах близки останалите. И той тогава ми сподели, че няма как да гласува за мен, абсурд, дал си е думата и накрая какво става. И да, това беше малко така разочарование за мен, но... След всичките разочарования, които понесе от своите съплеменици и от хората, с които игра, мислиш ли, че можеш да имаш доверие на някой в едно подобно предаване? Много трудно, наистина. Просто със сигурност може, обаче винаги едно на ум. На 100% доверие надали. Добре, в крайна сметка ми казваш, че ти си агитирала Димитър да гласува за теб. Подведена, може би, от емоцията за това, че не заслужаваш. Това не се ли бори по някакъв начин, но в противовесе с това, което ми казваш, че искаш да се бориш до края, в същото време ми звучи като леко да си се отказала в този момент? Не, просто наистина аз не знам, може би от емоции, от всичко, то това беше веднага след битката и просто така си го усетих на момента да му го кажа, защото усещах, че сякаш те заслужават повече, то защото не са станали последни на битката и го нямат този един глас, който аз много трудно го понесох, пак казвам, като загуба. Наистина много зле се чувствах. Провал просто съм, наистина така го усетих. Кои битки са по-трудни, на арената или социалните? Социалните. Тези на арената просто са уникални. Много, много детска готин игра. Да. Много ги обичам. Не ми стигнаха. Наистина не ми стигнаха. Ти беше наистина много добре подготвена физически. Просто впечатляваше на арената. Даже малко ме е яд, че не успя да спечелиш предната битка, когато ти наистина водеше на трасето пред Кралев. Стигна първа до финалната част и Кралев и Борисенко не успяха да се преборят с теб на трасе. Да, може би и ласото тогава доста ме запъна. Той Борисенко дойде и просто е така от трас. Се случиха нещата и оттам колкото дръпна и няма настигане наистина. Мислиш ли, че тези елементи като точност с ласото или оцелване на някакви неща са по-скоро късмет? Или пак си е до уменията на човек? Ми, със сигурност има и доза късмет, но и умения. Така, може би смешца. Ти тренирала ли си нещо такова? Честно казано, аз... Как точността? Откакто приключих с леката атлетика, това беше преди 2 години, аз въобще не съм тренирала. Така? Да. Много рядко. Аз въобще неочаквано си пуснах документи, всичко за игрите. Не очаквах, че ще се получат нещата и то може би като най-неочакваш, тогава ти се случват. И точно преди това, преди да влезна, започнах леко да тренирам и се разболях. Отидох на една тренировка, колкото да видя, нали, как съм на халки и такива неща. Точно веднъж съм тренирала. И горе-долу бях. Преди да влезеш в Игри на волята. Да. Веднъж минавах халки да видя дали мога, веднъж точност. Бях много болна. Отидох 2 пъти да плувам. И горе-долу това е. Почти никаква подготовка нямах, наистина. Мен и затова също ме яд, защото ако се бях подготвила, щеше със сигурност да съм много по-добре. Аз това не мога да си представя какво щеше да ни покажеш тогава, ако беше се подготвила наистина. Да, наистина. И яд ме и затова също. Просто в последния момент ми се случиха нещата неочаквано. И затова. Кажи ми, в живота явно си емоционална. Това се показа много и от игрите. Често ли ти се случва емоциите до такава степен да ти повлияят, че да се отразят и на физическото ти състояние? Ми, честно казано, да, много съм емоционална, обаче в живота не е точно като в Игри на волята. Там, може би, изолацията много тежко ми влияеше, много ми липсваха близките и всичко това е една съвкупност и отделно цялата социална игра, тези
така да ги нарека, интриги вътре, които се случваха, ми влияеха много лошо. В живота, като се случи нещо такова и гледам да ги избягвам тези неща, там нямаше как да ги избегна. Добре, какво изпитваше в тези моменти? Споделяше доста често, че ти приушава. В действителност, имаше ли възможност от това да излезеш от играта, ако си физически толкова зле? Или нямаше такава опция? Не, нямаше такава опция. Със сигурност много тежко ми беше, най-вече емоционално, психически, обаче знаех защо съм там и за миг не съм си го помислила. Как се справи в крайна сметка с тези състояния? Еми, като стъпвах на арената и забравях наистина. И затова нямах търпение просто да ходя на някаква битка и така. По този начин. Аз ще ти подскажа, може би, защото Кралев от един момент нататък вече не беше във вашето племе, а също и Димитър си тръгна. И основните дразнители, може би, си тръгнаха. То всъщност с Димитър, той това го каза, защото не съм гласувала за него да е капитан. А ние разговор ни беше още като Пелипенко беше при нас. След като тя си тръгна, аз си дадох сметка, че те все пак са бивша двойка. Как да продължа с тях, като дори на блатото той Димитър си е доказвал, че е до последна смалвина и ние някак си сме много на заден план. И тогава Марти дойде да говори с мен и аз всъщност отидох да кажа на Малвина всичко, че съм говорила с Марти, че ще гласувам за него той да е капитан и че не искам да играя с тях, обаче за жалост това не беше излъчено. И... А тя искаш да кажеш, че може би не е предала тези твои думи на Димитър. Да, след това сцената, която се случи на арената, имах разговори с Малвина и тя каза, че не му е казала. Може би е забравила, не знам. И после на блато му обясних всичко и да. Добре, след като вярваш в своята правота и знаеш, че всъщност ти не си сгрешила в тази ситуация, а си била с чиста съвест пред себе си, казвайки това нещо на отсрещната коалиция. Защо толкова се самобичуваш, не разбирам. Не знам, наистина. И аз дори сега, като го гледам и не мога повярвам как съм се чувствала тогава. Всички спомени и емоции пак ми се връщат. Не знам, изолацията пак казвам, много така ми повлия. Чувствах се много... И може би всъщност ми се беше натрупало още от преди това. Още историите с Кралев и Благо. И след това стана и това с Димитър. И вече наистина... Е тогава може би вече след тази случка така си викам, то повече няма какво да стане. Вече. Да, каквото и да стане, се тая. Добре, нека те върна в началото на играта ти. В началото бяхте така голяма партийка с Пелипенко, с Кралев и с Благо. Как се случи тази коалиция? По естествен път ли се харесахте или имахте някакви стратегически нагласи още преди да влезете в играта? Ми, всъщност в началото наистина по естествен начин се случиха нещата. Така разбирахме се. То и в началото може би така леко всеки... Държи се по-мило, още не се показва напълно какъв е. И може би оттам се заблудих, че наистина са ми близки, докато след като отидохме на резиденцията, дори малко преди това, така почнаха да си показват другата. И така. А защо не се сприятели с другата част от племето? Добрим все още беше неутрална позиция. Димитър и Малвина са вече една мини готова коалиция. Да. Характерно ли не си паснахте? Не, аз си говорих си с Димитър и с Малвина. То даже не е много, така лекичко. Просто явно нямахме общи приказки. Бяхме леко дръпнати. Аз не си давам точното обяснение защо беше така. И... Просто като личности наистина сте си паснали повече с началната коалиция. В началото само. Кога започнаха да си... Да, какво с Добри? С Добри си говорихме много в началото. Още в началото така с Добри сме си били в много добри отношения. С него след Благо, Кралев и Поли, с него си говорих най-много. По-малко с останалите. Кога си започнаха да си проявяват характера, да си показват рукцата, така както го каза ти? Може би на плажа от условията,
там е тежко, наистина оцеляваме и там никой няма сила за нищо. И сме по-сплутени, след като отидохме на резиденцията, всеки си показа така ръкцата, вече всичко ти е комфортно, отпускаш се. И тогава ги усетих още Благо и Кралев, те започнаха много да се делят от нас с Поли. И мен тогава ми стана едно такова странно, даже отидохме с Поли да говорим с тях. Те казаха, че няма нищо такова, всичко е наред, обаче аз виждах, че те по цял ден се делят двамата. И от тогава усетих така разделението между нас и отделно самото им отношение на резиденцията не ми допадна. Такова, все едно сме слугини беше и просто... Имаше да, някакъв момент, в който беше излъчен, чисто от домакинска, битова... Да. Битов конфликт. Какво се случи там? Искам да чуя и твоята гледна точка, защото Кралев ми сподели всъщност какво е било, но искам да разбера и от другата страна как е. Еми всъщност ние постоянно очистим, готвим, всеки се включва, обаче те не. И мен това нещо много ме вбеси. Може би един или два пъти да са сготвили, не съм сигурна. Мен не че ми пречи, обаче те някак си, но такова, мен ми се стори като леко давай, направи го. Мъжете очакват жените за домакинството. Да. Което няма лошо, обаче точно там някак си ми беше малко странно да се случва. Само те го показваха, докато Димитър и Добре всичко включваха се, с абсолютно всичко помагаха, а те двамата повече гледаха да си почиват, нищо да не правят и това може би подразни абсолютно всички. Коментирахте ли го това нещо с тях? Ми... В смисъл, не в момента, в който вече се скарахте, а преди това да им кажете, че виждате, че това е нещо нередно като поведение от тяхна страна, че ви дразни. Не, аз не съм го коментирала. Играехме заедно. Нали, беше ми неприятно да се случва, обаче гледах да си замълча, само и само да не си развалим отношенията. Но в крайна сметка те... Стана. Да, те толкова много се развалиха, че... Кой е моментът, в който реши в крайна сметка наистина да обърнеш гръб на Кралев и на Благо? Аз бях на Кантара точно, като отидохме на резиденцията. И след като Добрин ми каза всъщност Кралев какво е говорил, това вече беше категорично. Макар че дори да не е истина, защото много хора ме питат как съм сигурна, че е истина. Да, как вярваш на думите на някой, който ти казва някой, че е говорил нещо зад гърба ти? Да, това е... Може би тогава повярвах, защото ги виждах и какво има отношението. Обаче после като видях реакцията на Кралев, вече бях на 100% сигурна, че е истина. То му изписа наистина на лицето, че е истина, пък и Добрин така хубаво му се опълчи тогава. Мисля, че е истина, но пак казвам, дори да не е, то с това отношение ми беше много трудно. Нямаше със сигурност да продължим заедно. И в крайна сметка сега кой на кого прости? Ти на Кралев и Благо или Кралев и Благо на теб? Имахте едни такива постоянно. Вие си прехвърляхте топката. Ние ще ти простим, ама как така вие ще ме простите? Аз трябва да простя на вас. Да, това беше малко. Да, много смешно сега. Така, с насмешка гледам на нещата. Тогава май не ти беше много смешно. Не, въобще, обаче сега наистина искрено се забавлявам. Не знам и аз. Може би така с Благо имахме разговори с него, сме в нормални отношения. С Кралев въобще не сме се чували вече, след като приключи всичко. Не съм им сърдита. Всеки сам избира как да си играе играта, но тя някак си аз я приемам като едно огледало на живота. И може би затова толкова навътре ги приех тогава всички тези неща. Към днешна дата мислиш ли, че все още ли смяташ, че е предателство от тяхна страна, действията им? Това с говоренето зад гърба? Еми, да, честно казано. Още след така... като си видяла всичко, пак се чувстваш предадена. Еми, не съм напълно... Да, просто може би да. Когато Кралев се върна от блатото, той дойде при теб с... Идеята да се те върне обратно в неговата коалиция. Защо не успя да те склони?
Защото вече се бях отделила от него, бях си решила, че не искам да съм с него. Мен ми беше много гадно, дори че така стана в един момент, нали, точно този момент на резиденцията. Много емоционално го приех, но след това просто това беше правилното решение. Вече го бях взела, не исках просто да продължа с него. И той, след това имахме още разговори. Той още два пъти самичък идваше при мен. И сега като го гледах, видях, че всъщност той... е казал, ще я изшутим. Ще я изшуткаме, да, беше точно да, да дума. Изшуткаме. И това, питай ме, това, ще ти кажа. Да. Това ме накара да съм още по-сигурна от думите на Добри, защото не се знае. Нали, все пак го е казал веднъж. Той тогава идваше и твърдеше, че всичко ми е простил, нали. Той на мен всичко ми е простил, всичко ще даде само и само да ме запази и после седа и гледам как ще ме изшутка. Така че затова на доверие не. Той веднага след това удари по Пелипенко, според мен удари и теб. Дали това беше от негова страна някакъв вид отмъщение или по-скоро наистина беше най-правилният ход за него в играта в този момент? Как смяташ? Еми, смятам, че може би като отмъщение, защото знаеш, че тя ми е най-близка от всички. Аз тогава си бях само с нея. И като я махне нея, аз оставам сама, което е много по-лесно за тях двамата отново да ме придърпат. И беше по-скоро стратегия от негова страна. Защото знаеше, че ще се почувствам много зле от това. Той ако беше изпратил мен, аз нямаше ми е толкова гадно, колкото така нея да изпрати, защото оставам сама с тях. А това беше лошо за мен. Имаше един много така резерен синхрон след това, че вече започваш да играеш и че щом всички играят мръсно и ти ще играеш по този начин. Наистина, опитах се, просто не успях, не ми го позволява вътрешно съвестта, не знам. Знаех, че имах много възможности, обаче някак си нямаше да ми е приятно да го правя и вярвах, че на битките аз се спасявам, няма да се случи така както стана, обаче... Ох, ако стигнеш до All Stars, трябва определено не само да се тренираш физически, ами и да, тази невинност малко да я пообереш, така да го кажем, не знам. Твърде добронамерена си според мен за всичките действия на хората около теб и... Не смееш да действаш и да разгърнеш пълния си потенциал като играч. Да. Просто са прекалено свързани стратегиите с арената. Наистина, то едното си върви заедно с другото и ако е само едното, не става. Точно така и смятам, че този паралел, който правиш толкова близък до действителността, също много те притеснява от това да можеш наистина да действаш в играта, защото си слагаш едни много големи граници и не се получават нещата, може би. Може би не го приех толкова, че с едно съм в игра и всеки си гледа стратегията. Аз го приемах с едно, просто там си живеят. Аз съм постоянно с тези хора и някак си ми беше много сложно да ги прецакам по какъвто и да е начин. И затова реших, че всъщност и те няма да го направят, но... Не, точно така. Да. Искам да коментираме една ситуация на стопанството, пак с Кралев. Вие обсъждахте тогава, пак бяхте в едни пререкания. Ескалира много разговора между вас и в един момент ти каза, че Кралев е над теб милионер, но е под теб като човек. Защо смяташ така? Кралев показа наистина, че според мен не е добър човек. Поне това, което съм видяла в играта от него. Той наистина много ме нападаше. Много, много. Виждаше колко зле ми е и продължаваше. Сега му доставяше удоволствие и точно заради това го казах. Това нещо. Докато аз постоянно, колкото и да ми беше неприятно да е около мен, гледах така да... Или да го избягвам, да не сме в някакви спорове постоянно, обаче той просто си ги искаше. Той сега му доставяше удоволствие по някакъв начин да ме мачка и затова така се изразих. Смяташ ли, че е злобен човек? Надявам се в живота да не е такъв. Все пак играе. Всеки сам решава как да се играе. Надявам се това да му е била просто стратегията и в живота просто да е друг човек.
А добре, вие виждали ли сте се след предаването? Не сме се виждали, не сме се и чували, въобще не сме имали никакъв контакт. Как мислиш, че би реагирала сега, ако се срещнете? Простила ли си цялото това огорчение, което си изпитала от него като играча Кралев, за да можеш да продължиш в реалния живот, поне в нормални отношения с него? Със сигурност ние сме минали през много трудности. Чак така да общуваме не бих, но ако се засечем, да, ще здрасти, как си, и това е до там. Но повече не. Интересно ми е какво мислиш за разпределението на дажбите. Имаше такъв интересен казус при вас, който се обсъждаше, mm-hmm. че дали храната трябва да се дели по-равно между мъжете и жените, или храната трябва да е по-малко за жените, защото жените ядат по-малко, горят по-малко, всичките тези доводи. Еми, по принцип, наистина жените така по-малко се хранят, обаче там е много по-различно. То не стига въобще. Имам чувството, че абсолютно всичко някой да хапне, пак няма да стигне на всеки един порцията. И затова точно в тази игра, може би, не. Малвина, примерно, тя не ядеше хляб. И си даваше хляба на Димитър, докато беше, и след това го разделяше на останалите. Специално за Кралев, мисля, че след като той не спираше постоянно за това да говори, той нищо не ни помогна, за да получи повече. И затова мисля, че въобще не трябваше да се случва. По време на този разговор между вас добре не се застъпи всъщност за това, че жените също трябва да получават равна дялба. Вие бяхте много афектирани и той разговор ескалира много от постъпката на Кралев. Влезе като една хала в кухнята и просто всичко каквото имаше да се изяде, се изяде. Нас точно това ни подразни, защото той наистина, ако пак той влезе така рязко за пореден път, ако беше влезнал по-спокойно, така да седне да ни обясни спокойно, ще му дадем, разбира се, обаче и нямаше нито да му се заяждаме, нито нищо. То нормално все пак идва от блатото, колкото и да е, ужасно е там. Обаче той как влезе, как започна на зима и въобще нито пита, нито нищо. Ще изяма още една, ще хапна още. И нас точно това ни подразни. Не, че подхода. Да, подхода. Не, че е зел, а самия му подход, отношение и така нататък. Какво мислиш за Добрин като гост? Като гост, извинявай, като играч. Добрин много е добър на арената, много подготвен. Обаче тези стратегии е още по-подготвен. Аз просто наистина съм много така очарована от неговите стратегии. Не знам как му ги ражда главата просто. Добре, смяташ ли, че имаше момент, в който той се опита да ви изманипулира точно с това, което ви сподели за Кралев? Защото говори ви на вас, също време влиза в защита на вас, когато може би сметне, че е правилно това нещо. Имаше ли стратегия от негова страна, когато точно в тези моменти се обръщаше към теб и Пелипенко, още докато беше в вашето племе? Може би е имало такава стратегия. Той всъщност тогава си беше много по-близък с Пелипенко. Аз бях малко по-неутрална тогава. Забравих си мисълта. Потърси я, хвани я, може би някъде из въздуха витае. Дали, да. Какво смяташ за Добри като играч? Добри, много добър стратегич. Ох, мале, какво ми става? Това ще се изреже. Дали ще се изреже, не знам. Колеги, ще го изрежем ли това? Притесних се. Добре, продължаваме нататък. Хайде да те питам още нещо. Тук ли ти е мисълта? Върнахме ли я обратно на място? Окей. Може да пинеш водичка, ако искаш. Няма от какво да се притесняваш. Аз докато ти задам въпроса, успокой се. Върни се обратно на позиция. Да. Кралев, когато беше при мен, ми сподели, че Мартин за него е сивия кардинал в тази годишния сезон. Ти как мислиш? Дали наистина зад колисната му игра е толкова добра на Мартин? Забеляза ли такова нещо от него? Той Марти така гледаше с всички да е в много добри отношения, да не влиза в спор с никой. Винаги като се случваше някакъв спор, той странеше доста.
направи ми още тогава впечатление. Знаех, че това той си му е играта. А съберат ли се Марти? Добре, тогава вече става страшно. Опасна комбинация. Да, опасна комбинация. Със сигурност са и двамата много добри стратези, много добри да и дават. Не мога преценя кой от двамата е по-добър. И двамата са... Значи, какво да разбирам? Най-големите стратези са в твоето племе. Да, със сигурност. Абсолютно. Нека се върнем на момента, в който ти получи своята контузия на глезена. В какво състояние беше тогава кръкът ти? Не беше въобще добре. В болницата ми казаха чисто на моя отговорност, ако искам да продължа. Обаче не си представях, че ще си тръгна по този начин. Всеки ден бях на инжекции, много ме болеше. Гледах да не го показвам пред другите. Постоянно им казвах, че не ми е толкова зле. Обаче всъщност наистина едва ми издържах. Много, много ми беше зле. Особено така повече като го натовара и на локации, на които нямаше храна. Сипваше ме. Просто наистина... До последно в играта ли те болеше? Да, до последно ме болеше. На блатото от наклона още повече ме болеше. Гледах постоянно да го дигам на високо, обаче през нощта нямаше как. Освен да спа надолу с главата. Да. Аз съм много изненадана от това, което ми казваш, защото някак си глезена, нали, ти си показваше, че те боли първите епизоди след като се случи това нещо и после изведнъж казусът беше затворен. Мислих си, че е била лека контузия. То какво се оказва? Да, със сигурност леко така ми поотмина. Болката не беше като първите дни, обаче до последно си ме мъчеше доста. До последно гледах да го бинтовам. Всеки ден хапчета, инжекции и така нататък. Просто много, много, много сложно, обаче аз колко много от преди от спорта съм си претърпяла с контузии, болки и този път не можа да ме спре това. Значи Карамарска неподготвена физически изобщо с контузен глезен хвърчи по арената. Малко така, да, така се очертава. Ох, не знам хората, ако слушат сега този подкаст, ще си помислят, ами то всеки може така. В действителност се иска силна воля и силен дух за това да устискаш всичките тези трудности. Поздравявам те за което. Благодаря. Определено много търпа на болка. Това поне вече го знам. Със сигурност много. На капитанската ти битка очакваш ли след като си видял опонентите да се справиш срещу тях? Честно казано, като видях битката, като видях колко много плуване има, и след това накрая финалното с топчето. Аз по принцип съм доста изнервена. Въобще не мога да се успокоя в такива моменти. И си казах, о, абсурд. Виктория Пловкиня, няма как. Гешев, в колко време подготовка. И просто някак си така съмнително тръгнах. Но после като видях как започна и продължи и след това накрая просто си казах, сега просто трябва да се успокоя, за да не се изгуби абсолютно всичко. И става. Явно ти си най-малко нервака от всичките там на арената. Явно може би очаквах... Виктория или Гешев са по-нервни от теб, не знам. Явно очаквах, че няма да се справя точно с това топче, обаче успях. Някак си се запазих така спокойна. Тогава получи много интересно предложение за или това да вземеш предимство за своето племе, или 50 гроша с забележи да отървеш кожата при евентуално една номинация към теб. Да. Към днешна дата, съжаляваш ли, че взе предимството за племето си? Може би това ще да те спаси сега при тази номинация от блатото? Може би да, обаче ако пак се върна тогава. Нали, вече сега, като виждам малко по по-различен начин нещата, наистина щеше да ме спаси от блатото, обаче сигурно пак така щеше да направя да си взема предимството, защото тогава бяхме много изтощени всичките. Просто не само и то глад, гладна резиденция и някак си така пак чисто човешки реших по някакъв начин да ни помогне на всички нас това нещо. Тръгнах си с тази мисъл, че ще си взема предимство за племето и така. Може би сега, така, като се сещам, че щеше да ме спаси, то всъщност не е много сигурно, да, не се знае. Трудно ти е май да предприемаш такива решения, които са чисто към теб насочени, по-скоро егоистично да погледнеш на нещата. Да, беше ми трудно да съм егоист, точно в този момент, в който ние имахме наистина нужда от някаква помощ.
Дали дори това предимство, то пак щеше да ни помогне по някакъв начин. Ама, оправиха се и без мен след това. Не можах да го използвам това. Айде сега да те питаме за тази гладна резиденция. Чудо на чудесата. Определено съм сигурна, че и зрителите не очакваха чак такива сурови условия да има на резиденцията. То вече не остана локация, където да не се гладува. Да. Може би стопанството там... Ми, да, има малко. Стопанството, ама ето сега и тази седмица, в която пък 50% от дажбите на стопанството не стига, че е малко. Ами и още по-малко заради този прословут пъзел, който... Да, един час редяха. Друга тема. Да се върнем обратно на резиденцията. Беше ли ти трудно на теб да избираш на кой да даваш храната? Ми, не ми беше трудно. Аз на себе си със сигурност или ще дам последния ден, или въобще нямаше да дам. Мен глада не ме мъчеше чак толкова. На първо място със сигурност ще да е Венци. Просто той так му дошъл от блатото. Той най-много заслужаваше. И... Така бях си ги поподредила горе-долу кой кога. Кралев, кога трябваше да го нахраниш на миличкия? По принцип имах намерение малко по-към средата да е, или по-към края. Със сигурно щеше да му дам. Щеше да го поизмъчиш май доста. Еми, просто той ме мъчеше постоянно и това беше момент, в който и аз можех. Обаче след като разбрах... Добре, ма ти пак склони. Ми, не мога. Той като дойде и наистина обясняваше ми, че не е добре, че нещо му има чисто здравословно. И тогава реших, че му дам. Обаче отидох на блатството и стан поне той му даде. Повярва ли му всъщност тогава, че наистина здравословно не е добре, или мислеше, че преиграва в този момент? След всичките действия от негова страна и след цялото мрънкане, което видяхме? Може би... Така малко в повече идваше това. Може малко да преиграваше, обаче със сигурност може и да му имаше нещо. Наистина не мога да преценя. Така малко ги пресилваше нещата, според мен. То наистина на всички ни ставаше лошо. Мен колко пъти ми причерняваше. Обаче това е положението. Знаем все пак къде отиваме. Аз се бях подготвила за много глад. И така, свикнах си. И така, стигаш до блатото. Какви ти бяха първите впечатления тогава? Като го видях и само тоя наклон. Наклона наистина много ме изплаши и си викам, мале, тоя наклон, аз как ще го качвам, като не съм хапнала. То това си е половин битка, викаш. Да. И така, наклона най-ново ме притесни, после като слезнах долу, пак как ще спа под наклон. И то с това се свиква, с всичко се свиква. Може би единственото нещо, с което не можах да свикна на блатото, бяха комарите. Това просто много ми пречеха. Нито съм спала, нито нищо. Постоянно опитвам се да се завия, те пак влизат. През глава влизат и влизат през чувала. Не знам как ставаше това. Наистина. А условията по-тежки на брега на отчаянието или на блатото са според тебе? На блатото, със сигурност на блатото. На брега миди и раци. Пак е повече. Имаше и джанки. А на блатото тея джанки само много трудно. От към тая гледна точка отделно имаше много комари. На брега нямаше. И отделно наклона. Наклона беше наистина много стръмен. Ние се спускахме към блатото. Бяхме сложили ни трупчета отдолу, така че да не падаме в блатото през нощта, докато спим. На брега камъни, ама то свикваш с камъните. То става... направо ми прозвуча сега, като това бряг да е резиденция в сравнение с блатото. Да, и отделно, ако включим това, че е на брега, поне си в играта, а на блатото си така леко изхвърлен от нея и трябва да се бориш пак да влезеш. Със сигурност на брега е много, много готино. Е, аз се за още едно предимство, пък на брега можете да се къпете в морето. А, мале, да. Да, да, да. Аз по едно време на блатото се чудех. Така приближил го, обаче... Отказа се бързо, отказах се, да. Отказах се. Като го видях по-отблизо. Представи си сега, ако на блатото си идва някой от външните играчи и носи цяла кошница.
пълна с пилишки бургери и Мак Криспи на Макдоналдс. Щяха да ви светнат очичките тогава. Това ни беше просто... Ние по цял ден си говорихме за храна, за такива неща. И някак... Аз това щях да ви питам. Как така си говорите на... за храна на тези локации? Това не ви ли дразни още повече? То не мога за друго. Наистина, ние като сме толкова гладни, само това ни е. Иначе просто седим и се гледаме. И един да почне да говори за храна и всеки се включва. Аз си спомням, в моя сезон имаше, веднъж направо ми беше прекипяло, Джери и Любо. Ние сме на Дивата река, втора поредна седмица, и те двамата си говорят за бургери, за гофрети, ма кой какво щял да сложи на тях. Yeah. И аз съм само така, защо го правите хора това нещо? Просто те чаха ми лигите, докато ги слушам. И няма къде да отидеш. Най-много ми се ядеш шоколад. Наистина. Аз това шоколад не мога. Просто шоколад и само шоколад. Това само ми беше така нужно в този момент. Нали, нямаше да откажа и на нещо така повече, ама и това ще ще ме задоволи сладкото тогава. Сладкото е на първо място. Да. Разбирам те, аз като жена мисля, че това ми е най-големия порок, да, да, да. Сладичкото. Разкажи ми, има ли някоя забавна случка, която се сещаш, която остана скрита за зрителите? Оф. Мале. Ми то най-забавните така, ето на блатото с прасенцата. Беше наистина много забавно. Да. Те идваха няколко пъти. Развалиха ни много пъти лагера. Беше ни забавно. Какво има на този лагер да му разваляш? Еми там раздърпаха ни всички чували и раници, маратонки и така нататък. Просто това вече не ставаше нищо. Ние даже си взехме след това чувалите по-настрани да спим. Беше ужас с тези прасенца. Първия път, като ги видяхме, малко така стресирано тръгнахме към тях, обаче те идваха всеки ден. Вече си ни станаха приятели, наистина. Имахте си домашни любимци на платото. Да, да, да. И така, с тях много се забавлявахме. Беше много забавно. Много готино. Ето, такива са и хубавите моменти, които да. Остават и които ще помниш за цял живот. Сещам се такива някакви, да. Добре, разпитахте за игрите, но на мен ми е интересно и предполагам, че и зрителите искат да научат и повече за теб като личност. За изи извън игри на волята. Ти си тренирала много години лека атлетика. Разкажи ми за теб какво е спортът като цяло. Наистина от съвсем малка тренирам и двамата ми братя и те са тренирали всички. Само още от малка така съм се израснала. Не си го представям въобще живота ми без спорта. Със сигурност това така ме е изградило и като личност, и като абсолютно всичко. За мен това е много ценно, много важно и имам само хубави спомени, много запознанства, само положителни неща. Само положителните може би си запомнила, но аз помня във визитката, че разказваше, че си била отхвърлена от залата по лека атлетика. Да. Защо не се отказа тогава? Какъв беше мотивът ти да искаш да продължиш? Нямаше как да се откажа. Тогава, колко трудно ми беше наистина. Просто това тогава ми беше живота. Аз това го правих всеки ден, по цял ден. За друго не мислех. Наистина само това. И имах си много мечти, гонех си целите. Не си го представях по никакъв друг начин. Това си беше част от мен. Нямаше как да се откажа. Макар през всичко, което минах тогава. Крайна сметка, стигаш до своя треньор. Да. Който казваш, че е един лъч светлина за теб. Да, намерихме се, тръгнахме наистина много добре. Резултатите много рязко така се повишиха. Лошото беше, че почти преди всяко състезание някаква травма. Е, това при мен е много голям проблем. Имам 4 операции. Постоянно само травми тук, там. И то от такива дето не внимавам. Травми по време на тренировка или... Да, да, по време на тренировка. Винаги гледам да... Примерно, кажат ми да направя 10, аз направя повече. И може би малко се претоварвах и затова така се случваше. Не ти е издържало тялото, а? Волята ти е по-голяма от физическите възможности в този момент. Да. И да. Глезе на който си
контузих и в игрите. Преди това пак ми беше много зле контузен. Бях скъсала връзките, което и в игрите още по-зле ми повлия за възстановяване и всичко. Във визитката сподели за един много така преломен момент в живота ти, за загубата на твоя треньор, за което искрено съжалявам. Как се справи с този тежък момент? Еми, то аз въобще не го вярвах, че се случва. Беше ми много, много тежко. Аз нито се хранех, нито можех да спа. Гледах постоянно да съм с някой, защото като оставах сама и само за това се сещах. И... С тренировките тогава успя ли да продължиш? Всъщност това беше след операция на коляното. Тък му щеше с него да продължаваме наново лагера и всичко. Вече почти се бях възстановила и се случи това. И то това ме довърши тотално. Той така ме държеше от всички травми и всичко така. По-леко да преминаваш през тях. Да, и ме мотивираше ме много. И след като стана това с него, просто тотално се отказах. Някак си не виждах как да продължа без него. Беше ми много сложно. Не знаех на къде да хвана. Бях много объркана в този момент. Той ми беше много близък. Той не, дори не като треньор, той ми беше като част от семейството. Даже мога да кажа, наистина много специална връзка си имахме. Явно и за двамата е било мечта да бъдеш част от Игри на волята. Посвети всъщност участието си там. Да. На него. Мислиш ли си за него, когато излизаше на арената? Мислиш ли си дали сега той ще се гордее с мен, ако направя това? На капитанската ми битка е това, може би е така най... Понеже то, като си в повече движение, много не мислиш, освен за това, което правиш в момента, обаче на последния елемент с топчето. И тогава само си казвам спокойно, спокойно и само си мисля за него. И така някак си седно това много ми помогна тогава. През цялото време си мислех за него и след това взех, че успях да го направя, нали, това, за което бях отишла. И тогава много мислех за него. Когато нямахме битки, пак постоянно аз реално седно си влезнах с него там. Това беше. Някак си така си го усещах, особено вечер преди да заспивам, на блатото най-вече. Така си гледах към звездите и постоянно се сещах. Това е била твоята мотивация. Сигурна съм, че се гордее с теб. Ако можеш сега да му кажеш нещо, какво би му казала? Еми, надявам се много да се гордее, наистина. Знам, че се. Той си ме познава. Сигурна съм в това. Хайде да си поговорим за нещо по... Да. За нещо по-хубаво, да те разсея. Нека да си говорим за любовта. Има ли някой, който е заел сърцето ти? Еми... А, така. Може и да има, да. Може. Може би. Не искаш да споделяш, май. Още тайна. Ще видим малко по-натам. За сега ще го запазя за себе си. Още ново искаш щастието ти да бъде тихо за сега. За сега, да. Добре, пожелавам ти да се развият нещата и в крайна сметка и ние да разберем кой е щастливеца. Кажи ми, как успяваш да запазиш тази твоя лъчезарност, тази усмивка? Ти постоянно се усмихваше, нали, освен в моментите, в които плакваше от време на време, но си спомням, че в началото стигате до брега на отчаянието, всички мрънкат ужас, колко е отвратително ти. Не е толкова зле. И си все една такава позитивно настроена. Аз бях много щастлива, че сме на брега, защото знаехме тогава какви са вариантите. И имаше блато в този момент и то брега тогава беше като някаква победа. И, примерно, първият ден всички така. Бяха много щастливи, че сме на брега, нали, все пак сме в играта, не сме на блатото. Обаче след това някак си го забравиха. И аз постоянно им го припомнях на всички. Оценявайте това, което имате сега, защото не се знае, не се знае. И накрая аз отидох на блатото. Да, това беше много... То, освен как успяваш? Ми, добре, ма не всеки се усмихва. Понякога хората, даже в повечето случаи на такива локации, доста им потъват гемиите. А ти продължаваше да си лъчезарното момиче, което си сега пред мен. Да, винаги имам сили за това, наистина. Винаги се радвам и оценявам и най-малките неща. И за мен това е много важно. И в този момент, как да не се усмихвам? Дори на блатото си се усмихвах. Ще се надявах да успея да се измъкна.
така надеждата ме крепеше за всичко. Винаги тръгвах позитивно настроена и за всичко съм така. Винаги с усмивка. Типично по-женски, няма как да не те попитам коя зодия си. Риби. Ей! И ти ли? Да, точка. Ами, да. Наистина? Много яко. А, колко се развълнувам. Кога си родена? На 9 март. Страхотно. С 10 дни имаме разлика. На 19. И брат ми е на 19. Да, бе. Да. Изключвайте камерите. Ние тук имаме какво да си поговорим. Всъщност, един ми брат е на 2, аз съм на 9, друг е на 19 и майка ми е на 29. Така сме... Чакай, вие сте 3 деца и всичките сте... Да, риби. През няколко дни. Да. Е, те са по-големи. Трудна работа, много тежък месец явно. Да, наистина. За твоите родители. Да, със сигурност. Ех, че интересно. Рибешки свят се очертава във вашето семейство. Вярваш ли в зодии всъщност, да те попитам? Еми има нещо общо, да. Не напълно, обаче повечето неща така. Примерно с моята зодия съвпадат много неща. За другите много не се интересувам, ама нали... Има нещо общо, да. А като си избираш половинка, наблягаш ли и на тези неща? Еми... Обръщаш ли внимание по-скоро? Сега, ще си кажеш ли примерно, а този е тази зодия, никога няма да... Е, не, не. Чак до такава степен, не. Влияе ми, обаче не много. Така, за някои неща се зачудвам. Дали сега това от зодията ще е истина или пък не. Обаче гледам да не си го вкарвам толкова много в главата, защото става зле положението. Имам си една зодия, която не харесвам със сигурност, обаче пак не... На Кралев, нали? Шегувам се. Аз Кралев даже не знам коя. Кралев, ако е телец, значи добре. Да му мислиш Кралев, ако е телец. Да. Добре, кажи ми за теб, кое е качеството, което търсиш в един мъж? Еми... На първо място? Или първите няколко така силни качества, които ще те впечатлят в него? На първо място да е мъж. Нали? Какво да, значи? Еми, значи... Добре, да, в днешно време. Разбирам. Да си държи на думата, така да се грижи, да е лоялен. Много, много е важно това. Наистина, аз съм много ревнива. Оле-ле. В принцип, да. Не е лесно, ама свиква се. Свиква се за тях. Да. Свиква. И така, това. Важно е да тренира. А ти сега тренираш ли? След игрите, така, дадох си почивка и сега... От кое ти преди игрите каза, че от игрите. И сега, така, ще започвам вече да тренирам. Да се вкарам малко в ред, защото нещо много съм се отпуснала. Обещаваш ли ми? Обещавам. Моля ти се. Да. Един спортист че... като теб не може така да се... Е, да, да. Толкова дълъг период без тренировки. Абсолютно. Добре, питахте за... Явно подготовката ти е била доста кратка. Кажи ми как протекоха кастингите при теб? Еми, много добре минаха. Всичко мина... Много добре, аз така усещах си, че ще се случат нещата още от първия кастинг, интервютата, понеже аз съм си малко притеснителна. И така влезнах много страхливо, обаче успях пак да се отпусна, просто перфектно мина всичко. С плуването си се оправих там, тея лицеви малко... Нямах си личка тогава, ама това не ми повлия поне за битките. Като видя конкурентите, не те ли притесниха там? На кастингите? Не. Много често, още преди, като се състезавах, като си видя съперниците и така, чисто визуално, понеже аз съм малко по-древна от тях и се притеснявах. И това много ми влияеше външния ми вид. И от тогава съм се научила, че външния вид заблуждава много. Аз това даже си го казах още на първия епизод, че външния вид просто заблуждава. Виждах ги така с по една глава над мен и се притеснявах. Ама, не. В нито един момент не съм се притеснила от никой. Какво можеш да кажеш сега на зрителите, които ни гледат и се чудят дали да си попълнят анкетата, за да участват? О, да действа. Това наистина е незабравимо. Учиш се на много неща. Аз много се научих наистина.
Израснах много и това е тръпка, страшна тръпка. Просто е сега, само като се сещам и вече е така тръпера наистина. Да се записват още веднага. Скъпи зрители, ако искате да се записвате още сега, че какво беше веднага, можете да го направите на nova.bg/игри. Действайте, защото няма време. Скоро започват кастингите и после ще се чудите защо отново не се гледате вие по телевизията и не сте в този сезон. Добре, да се върнем отново. В какви отношения си сега с участниците от игрите? Еми, в много добри. Наистина общуваме, така виждаме се, забавляваме се. Така има леки изключения, с които ми е малко трудно да комуникирам. И така. Леки изключения. С кого ти е трудно да комуникираш? Еми, с Димитър, примерно. След това, което се случи, не му се сърда. По-скоро ме така разочароваме. А не си ли изяснихте отношенията сега, след като излязохте? Не сме. Значи, не можеш да кажеш, че ти е трудно да комуникирате, да, защото не сте говорили. Да. Еми да, единствените, може би, са Димитър и Кралев, с които в момента не общувам и не сме се чували, с всички останали сме в много добри отношения. Ето сега колегите ми почушнаха. Кралев не е телец. Спокойно. Можеш да не го харесваш по други причини, но не е зодиакал. Зодия Риби. Трябва да разбера коя зодия. Зодия Риби. Какво? Зодия Рак, извинявай, не Риби. А Благо е зодия Овен. Е, мама няма ли? Овен. Еми ето, има съвпадение. Зодия, Риби, Овен. Имаше ли нещо между вас? Двамата? Аз гледах, имаше такива коментари дори от ваши съплеменици. Не е имало нищо. Това Димитър пак го вкара чисто стратегически. Опита се да прехвърли на нас топката, обаче не му се получи. Със сигурност беше добър ход. Така, завъртя малко, ама не стана. Ние с Благо след това, така, като си изяснихме отношенията, гледахме на майтап да приемаме всичко, забавлявахме се покрай тези епизоди и така. Кажи ми, би ли участвала в All Stars, ако имаш тази възможност? Еми да, бих. Много искам пак да се покажа на арената, да изпитам целият този адреналин наново. И този път малко по-добре извън арената. Ще се подготвиш ли? По-добре този път. Този път, да. Този път ще имам повече време така да се подготвя. Вече по-предварително да знам, че ще се случат нещата. И да, подготовка много. Добре, де, ама как мислиш, че ще караш със стратегическата игра? Там ще е още по-тежко, нали? Знаеш, че вече там ще са обиграни там вече играчи от всякъде. Със сигурност вече ще знам, поне че влизам в игра. Така вече като съм минала веднъж по този път и сега ми е много по-лесно. Примерно сега, ако влезна пак, ще ми е по-лесно. Обаче тогава може би много сравнявах нещата от играта с нещата от живота и затова ми беше много сложно. Сега вече като знам, че е игра и малко по по-различен начин ще гледам на нещата. И нито ще доверявам, нито нищо. И така. Би ли променила това малко по-егоистично да предприемаш действията в играта? Ако, например, както в случая ти бяха предложили предимство за теб самата? Еми, All Stars ще си го взема, да. Трябва, за жалост, то не е за жалост. Аз не знам как да го кажа, в играта трябва да си егоист наистина. За да може да продължиш напред, то това е. А кой от предишните сезони не искаш да видиш в All Stars, ако участваш? Айде, за моя сезон няма да те питам, защото знам, че не си го гледала, но от трети нататък, кой от играчите със сигурност би ти било трудно и неприятно да си с него в игра? Ми не знам. Мен всички са ми много интересни, така винаги като съм ги гледала. Не знам, много сега така не мога. Подсети ме. Не може да се сета точно. Вили. Виолета? Да. Ох. Мене ще ме е страх от нея. От първото име директно да. Оцелихме. Да, С Дени би ли се разбирала? С Дени, да. Ама аз защо да не се разбирам и с Виолета? Тя така. Тя си пази нейните сега.
Обаче, ако си срещу нея, вече става опасно според мен. Аз искам пък да видя Виолета и Кралев заедно, наистина. Много искам. И аз искам да го видя. Ще видим дали ще се случи. А добре, ако се паднеш с Кралев в едно племе пак в All Stars? Бе, аз честно казвам, не мисля, че той ако влезе в All Stars ще се държи по същия начин, като в момента. Според мен и много се надявам така да си е взел полуките, да не се държи толкова арогантно, може би. Да, стратегически, нека си ги действа нещата, обаче така да се заяжда. Не ми пречи, съм с него, нека. И той при мен, като беше на гости, показа една доста по-хрисима и блага същност от това, което действително видяхме в предаването. Може да си е взел полука и да видим дали играта му в един, хипотетично в All Stars би била по-различна. Еми, да го видим, да. Надявам се много да си е взел и той полука и всичко най-хубаво му пожелавам. За кого ще стискаш палци да спечели Игри на волята сезон 6? Еми, аз до последно си бях с Марти и Добри, така че стискам палци за тях. За някой от тях двамата да. Еми, да спечели. Да. И двамата са ми много близки и наистина искрено се надявам да е един от тях. Изи, преди да завършим нашия разговор, така приляга на един шампион да получи специален подарък от нашите приятели L'Oreal Professional. Това е грижа за коса, Абсолют Репеер Молекуляр, заповядай. Благодаря. Възстановяваща грижа за косата, която определено според мен имаш нужда от нея след Игри на волята. Знам, че всяка жена косата и е болна тема. Определено точно това имам нужда в момента. Аз толкова плача за тази коса, но последък наистина след игрите косата ми е много зле и сега това ще ми дойде много добре. Благодаря. Няма за какво. Чакам отзиви от твоя страна дали задължително. Дали си доволна. Добре. Много ти благодаря наистина. Беше ми супер приятно за това, че сподели с нас това, което наистина си изпитала и ме зареди точно така, както и очаквах. Ти си също позитивно слънчево момиче, каквото видях и по телевизията, без абсолютно никаква разлика. Благодаря. Мен също ми беше много приятно и дано да се видим в All Stars. Мит, ще видим. Нищо не се знае. Да. А на вас, скъпи зрители, искам да ви пожелая прекрасна вечер. Преди обаче да напуснем този епизод, преди да го прекратим, искам да благодаря и на нашите партньори от McDonald's, без които епизодът нямаше да бъде възможен. Вие останете с програмата на Нова, защото предстоят още много интересни епизоди от Игри на волята. Абонирайте се за канала ни, следвайте ни в социалните мрежи, защото ще ви шамарим. До нови срещи!